Здравейте на всички, аз съм Стан и имам някъде 40-50 минути, докато Стефи е на фризьор, да снимам това, което предстои да видите след малко, без тя да разбере и да се усъмни. Да, затова бързам. Идеята на днешното видео е да изненадам Стефи с най-новия iPhone 11 Pro, само че за нейно съжаление всъщност няма да бъде най-новия iPhone, а ще бъде моята десятка, която ще маскираме в това видео да изглежда като iPhone 11 Pro. Та, как ще направим цялото това нещо? Видях, че в... Магнита за колата, стойката. Няма значение. Та, видях, че в eBay продават едни такива приставки, които се залепят на камерата на десятката и правят да изглежда квадратна, като на новия iPhone. Не знам всъщност колко добре е направена тая джаджа, нямам представа, ще я видим в eBay след малко, ще я поръчаме и ще чакаме да дойде, но за да изглежда по-реалистично цялата ситуация, ще взема още няколко Apple продукта и се надявам да се върже, защото тук сега имаме един много слаб момент в нашия пранк, че няма на кутия на iPhone 11-ката. Ще трябва да скълъпя някаква опаковка. Се надявам да се върже, да се хване. Когато го разопакова и види камерата отзад, преди 5 минути се обадих, миеха и косата. Да се надявам, че докато изсушат и докато им направят всичко, което и правят, ще можем да разгледаме в eBay и да поръчаме въпросната джаджа. И ето ги въпросните приставки. Сега ще намерим някоя, която да е от Европа, за да дойде малко по-бързо, да не я чакаме от Китай 5 месеца. Мисля, че го открих. Ето тази от Англия, 2 паунда и половина. Избираме за модел iPhone 10. Цвета да бъде черен. И предполагам, че съвсем скоро ще дойде. Сега остава само да чакаме. Дигаме прозорците, отидах в съседния квартал, за да съм сигурен, че никой няма да чуе, няма да види. Макар че имам неприятното усещане, че Стефи подозира, че кроя нещо, понеже ме видя да излизам с камерата, а обектива е такъв. Хората снимат сватби с такъв обектив, аз реших да снимам влог. И освен това, ние не излизаме много отделно един от друг. Обаче, едва ли ще се досети, че съм поръчал ето тази приставка. Та, сега поне да отидем до магазина да вземем един часовник и едни слушалки, които най-вероятно ще й подаря. И то по много специален повод, ще разберете защо след малко, когато ги взема. Така че да тръгваме. Така, излезнах от мола, защото там нищо няма да видите. Взех си Apple Watch 5-та серия Nike Edition за мен. За Стефи взех AirPods Pro, тези новите. Тя има второ поколение, ако не се лъжа. Но тези ги взех специално, за да може да слуша новата ми аудиокнига. И тук сега слагам аплодисменти. Да, пазих това от доста дълго време, но вече може, освен да четете първия ми роман Невидим, може и да го слушате. Има го в платформата на Storytel, където освен моята книга има и още куп други аудиокниги на български. Може да слушате офлайн, може да слушате когато сте навън, в фитнеса, където предпочитате. Аз лично обичам, когато карам на дълги разстояния или когато съм на пътеката. Лятото бях в София и записвах аудиокнигата. Трябваше да я запиша за 2 дни, което означаваше по 8-9 часа на ден запис в студио, където четях книгата си и ми беше супер странно, защото това не съм го правил никога до сега. Но беше много вълнуващо, защото не знаех какво да очаквам и се притеснявах дали се е получило добре, как звучи, дали на вас ще ви хареса. Та, дойде и този момент, в който ще можете и вие вече да я чуете. Освен това, с Storytel сме ви подготвили 14 дни безплатен тест период, в който ще може да тествате тяхната услуга, да чуете любимите си книги там. И да, може да направите вашата регистрация долу от първия линк в описанието, но имайте предвид, че когато си правите тази регистрация, ще ви иска дебитна или кредитна карта, която да въведете. И след като изтече този 14-дневен безплатен тестов период, ще бъдете таксувани, ако не
отмените вашия абонамент съответно, но съм сигурен, че ще ви хареса да слушате аудиокниги. Е, така, сега обаче отивам да намеря нещо, в което да опаковам прословутия телефон, защото не мога просто така да го дам. Хора, прибрах се и има една много добра новина. И това е, че Стеф се прибра до тях, което означава, че имаме няколко часа да монтираме джаджета и да опаковаме телефона. Уф, не е лесно да снимаш сам Дейман, ти няма ли да се научиш да нагласиш камерата? Как да превърнем този iPhone 10 от преди 2 години в нови iPhone, който струва много пари? С тази приставка за 3 и нещо паунда, която идва в пощата. С мокри салфетки и лепенка. Всъщност ще е много яко да направя един нов скринсейвър за Стефи, на който да пише, че това е моят телефон всъщност, когато тя го включи. И сега ще направя някаква тъпа физиономия. Това ще е скринсейвъра. Ще да готвим да има автофокус с този обектив. Сега започваме с почистването на телефона. Махаме калъфа. И осъзнах, че имам стъклен протектор отпред, който трябва да махна, за да не изглежда подозрително. Ами добре, 20 лева, ще се сбогувам с тях в името на това видео. И отзад няма никакви дръскотинки. Сега започваме да правим това, което никога не съм правил, да чистя прозорци. Тук има няколко стъпки. Инструкции има ли как се прави това нещо? Имаме две кърпички. Едната е мокра, другата е суха. Не ми трябва. Може би е добре сега да сме на ъгъла, за да виждате отблизо какво правя. Ето това представлява приставката. И нея ще я сложим ето тук и ще я залепим. Започваме тази супер сложна манипулация. Нали осъзнавате колко голям фейл ще е, ако го лепна на криво? Влезе в крайна сметка и залепна. Ох, майко, нищо му няма. Как го изпрасках в... И сега махаме и втория стикер. Ами да кажем, че стана като iPhone 11 от AliExpress е. Но мисля, че Стефи ще се хване. Сега започваме с часа по трети творчество, в което ви показвам как да го опаковате. Сега, взимаме първо панделката, която ще увием около телефона. Нямам нерви за това. Това нещо се нарича колден продукт. Тази лента е същата велурено, като е тези неща, исках да са еднакви, за да изглежда по-добре. Нали? Аз съм си естет. Увивам го с панделката е така, отпред и отзад, все пак да се вижда камерата. Нали? Отрязвам, ще използвам двойно лепещо тиксо да... Залепя нещата. Ето, стана супер добре. Идеята ми беше да напълня турбичката с е такива неща. Те и звездички взеха да падат. Сега, за да не се усети, слагаме телефона между пластовете с пълни ми другото. Трябва и да чистя. Чувалчето е готово, мекичко е и между другото на този етап трудно можеш да разбереш, че е телефон. Първата порция е изкуствен сняг. Това видео, между другото, се превръща и в интересни идеи за опаковане на коледни подаръци. Мерси, пак заповядайте. И за финал слагаме кутията. Дейми, според тебе, как ти ще се хване ли на този подарък? Да, аз съм супер досетлив човек, защото трябваше да си изкарам телефона от всичките тези неща, да си махна сим-картата, която пък се падаше точно на панделката, за да си я сложа в стария телефон, защото не се усетих, че оставам без телефон. Чакаме Стефи да се прибере. Следващия кадър ще съм в стаята, ще съм сложил камерата и ще бъде под претекст, че отваря изненада за нея, защото няма как да сложа скрита камера, мислих го по някакви начини, но няма как тази камера да се скрие. Да видим. Стефи се прибра в другата стая и съм ми казал, че искам да се реванширам за изненадата, която ми направи за моя рожден ден. Чантата е готова. Тук са нещата. Викаме я и да видим. Стефи! Да? Ела! Кучето ли да дойда? С кучето, без кучето се тая. Добре. Айде. Така, чанта има. Аз не съм много по тези специалните изненади, където да, нали, да го крия. Може би е малко очевидно, но все пак. А неща от магазина, на който е турбичката ли? Ами да кажем, че да, техника е. Дай да видим. Дейманчо, а защо не за Коледа ми е сега? Еми, добре, счете го, защото е доста голям подарък, счете го, че е за Коледа. А за Коледа ще има ли още? Еми, не знам.
Това не е за теб, това е часовник Apple Watch, това е за мен, защото нали не се подарява часовник на раздяла. А, да, да. Кой има кутия? Кутията. Това са... AirPod, ама аз вече имам слушалки. Това. Добре, остави ми ги на мен, аз си. А, значи, значи всичките подаръци за теб, така е, не, да го разбирам. Е, по-специалният за теб е този, сега. В кутията. Това е за мен и не го отваря. Да, хора, ама... кажете ми дали искате да направя анбоксинг на, на това и на, на това. Аз като цяло не носия часовници, така че това въобще не ма зарадва някакси. Добре, аз покрай. А пък това вече го имам. Смисъл, това ли се предполага, че трябва да ме развълнува? Според тебе, дали няма да е в тази кутия? Смисъл... Да, да, това казвам. Отваряй, но внимателно. Какво пясък, бе? Няма пясък. Първо ти кажа, че кутията... Ти ли си я избирал? Не, комшията я избра. Добре, айде, дей ми, готов ли си, како? Ще има подарък. Той знае, той ми помагаше в опаковането. Така ли си? Да. Ох, миленькия. Това е изкуствен сняг. Не, ще направя буклук, Станиславе. Е така върху дялото, чак. Това къде го опаковаш, после не трябва да чиста. Аз съм изчистил вече. А, ти добре. Ако беше видяла... Айде, предположение. Искам да видим как мислиш. Какво според теб може да има тук? По-внимателно сега, не го отваряй. Още, кажи ми. Ми не знам, плоско е. И плоско е. Нали има такива работи? Какви ми вътре? Еми, ето аз виждаме и такива. Добре, неща айде, има. Отваряй. Искам да си затвориш очите всъщност. Затвори да си ги. Добре. И го изкарвай и го опипвай. Чакай. Айде, изкарвай. Косми. Да. На подмишница. Някакви предположения? Е, това е телефон. Добре. Yeah. Чакай само да отида да кажа на нещо на камерата. Може се твърва, че ти поне. Хора, взех го да го изключа, защото като види дисплея, веднага ще се усети. Идвам! Добре, спори. Вземи го в ръце сега. Той е ясно, че е телефон. Да, може си отвори очите вече. Чакай, отваряй. Страхотна упаковка. Обърни, насякъде. Да, бе. Това, как беше, 11-ката ли е това? Да. 11 Pro. Оле ми! Ма... Да, не, базикаш се, това не може да е истина. Да си го купил пак за тебе. Включи го, айде, включи си го. Виж колко хубаво съм ти го опаковал. Да бе, чакай. Спомниш си, като бяхме в магазина, как пробвахме с камерите и се кефихме. Оле, колко яки камери има, сега ще може да спрем по-хубави снимки. Да. Оле, честно ли си ми купил телефон? Но това са много пари. И те парите нямат да. Значение. Нямат наистина. Да, бе. Включи си го. Какво е? Значи пак за себе си си го купил, така ли? Биби. Не разбираш ли какво пише на дисплея? Това е телефонът на Стан. Ами да. Че ти си го взел за тебе. Биби, огледай го хубаво този телефон. Е, какво има да му гледа? Ами, беби, той не е истински. Това е моят телефон. Как така е твой телефон, нали? Моят телефон, отзад му залепих едно такова, чакай, че фокуса... Как се маха това? Е, не го маха и залепил се, т.е. двойна лепенка се залепи отзад. Честно, ами как ще го махнеш, бе? $3. Еми, $3 струва това нещо. Да, бе, поръча го от eBay, дойде. Оле, аз си мислех, че ще ми подариш телефон и така супер много се зарадвах. Това е, твой прости, край няма от майна. Е, не, чакай, е, чакай, няма, чакай, чакай, върни се има. Какво? Еми, беби, аз, другото е за тебе всъщност. Кое е за мен? Еми, аз ти казах, че такова вече имам. Това са прото новите, да ми слушаш новата аудиокнига. А, за новата аудиокнига, да. Ясно. Беби. Много си мил, беби. Ами, стари ти слушава, какво да ги правя? Еми, ще ми ги дадеш на мене. А, ти си с стари ти слушава. Тези са нови, те са по-удобни. А, какво? Хем, ме пранкна сега, хем да ти завършим добре, видеото. Добре, подарих ти слушалки. И какво, като си ми да ги подарил? Да ми слушаш новата аудиокнига. Ама аз мога да ти я слушам и с старите слушалки. Оф, хубаво. Хора, ако вие искате да слушате аудиокнигата ми на Невидим, може да я намерите в Storytel. Първият линк долу в описанието ще намерите безплатен 14-дневен период, който може да използвате Storytel. За тестване. За тестване, точно да. Така. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк. Лайк. От тук се абонирайте. Да му... Ако искате да му го върна, пишете в коментарите. От тук последните две видеа. Ай. И това е. Ай, чао. Ще го върна да знаеш.